Близо 15 000 души умират всяка година в България от замърсяване на въздуха. Един от основните фактори за него е отоплението с твърдо гориво. Печките на дърва замърсяват не само градовете ни, но и нашите домове. От За земята решихме да проверим какво е качеството на въздуха в домовете на хората, които се отопляват на дърва. За 4 дни ще снимаме жилищата на 4 семейства с 4 различни уреда на дърва. Използваме за горенето сухи дърва, проверяваме тяхната влажност с един влагомер, който с железарията струва около 50 лева. Мерим на 2-3 места в дървесината и виждаме, че в случая е с 12% влажност. Препоръката е да се горят дърва добре изсъхнали с 20-25% влажност максимум или да са сушени поне една година, нацепени. За да може горенето да се получава добре, да се отделя много топлина и по-малко фини прахови частици и други замърсители. Започваме да зареждаме печката. По принцип, препоръката е да се заправи така нареченото горно зареждане, т.е. отдолу да са по-едрите, отгоре да са по-дребните, най-отгоре хартията. Но това много рядко се практикува в България, макар че е по-ефективният начин за разпалка. И за да е коректен експеримента, всъщност ще ги заредим така, както обикновено хората си зареждат камината вкъщи. Тоест започваме с хартията. След това ще сложим дребна дървесина. Важно е при разпалването да не се пренатъпва печката, да има достатъчно място, за да дърпа въздух. Да се сложат добре изсъхнали в началото тънки клечки, за да започне добре горенето. По принцип, разпалването е един от процесите, в които се отделят най-много фини прахови частици, защото температурата на горене е ниска и това води до непълно недобро изгаряне и така се отделят частиците. Надяваме се, че сега ще направим едно добро разпалване. Това, да разбира се, много зависи от комина също така, дали е добре почистен. Препоръката е комините се чистят поне веднъж на година. След като сме сложили достатъчно от сухите и дребни клечки, ще сложа и някои, ето така, нацепени, не много големи дървета, които това, което сме наредили, полека-лека да започне да разпалва. Мерим фини прахови частици на закрито с два уреда и двата мерят фини прахови частици. Този мери брой частици на кубичен метър, този мери маса на кубичен метър, като и с двата можем да мерим ултрафини прахови частици до 1 микрон. С този мерим и ФПЧ 2,5 и ФПЧ 10 и тотално масата на всичките и на ФПЧ 2,5, 10 и така нататък. Току-що започнахме измерването. Първо ще проверим какво е качеството на въздуха в помещението преди да разпалим печката. Виждате, че тя още не е запалена. Преди да разпалим печката, отваряме добре клапата, за да може да смуче въздух. И започвам да паля хартията, която сме сложили под съчките. Запалвам от няколко места, за да затваряме печката. И изчакваме да се разгори. Сега ще добавим дърво в печката. Много е важно, когато се отопляваме на дърва, да не отваряме излишно печката, защото тогава се получава най-голямото замърсяване, след малко ще го видим и на уреда. Добре е вратичката да се отваря бавно, за да има време да поеме въздух и да тръгне да излизат газовете през комина, а не през вратичката. Оправяме каквото имаме да оправяме набързо вътре, да подредим дървата. Слагаме дърво и затваряме максимално бързо, като
Слагаме по малко дърва, не много едри, за да може, както казахме в началото, печката да може да поема добре въздух и да горят добре дървата. Когато е претъпкана печката, не гори добре, не отдава достатъчно топлина и замърсява прекалено много въздух. Виждате резултатите от измерването, като на горната графика сме представили данните за ултрафини частици, а на долната за фини прахови частици 2, 5 и 10, които почти се покриват на практика. Това, което прави впечатление, че веднага след запалването на печката, стойностите на ултрафините частици, както и на фините прахови частици 2, 5 и 10, стават високи. Това е границата, която Световната здравна организация над нея смята за високи стойности. Виждате, че почти през цялото време стойностите са такива. Единствено при проветряването за малко спадат стойностите и после отново се качват високо. Виждате добре пиковете при зареждането на дърва, когато се качват много стойностите. Това, което прави впечатление е, че през цялото време, на практика, след запалването, стойностите са над тези, които Световната здравна организация препоръчва като 24-часови норми за фини прахови частици 10 в синьо и за фини прахови частици 2,5 в оранжево, като едва накрая, когато печката вече изгасва и когато проветряваме, стигат близко до тях. Това, което може да заключим, е, че при това измерваме, имаме изключително високо замърсяване, дори при проветряване стойностите остават над препоръчителните. И в крайна сметка домакинството живее в изключително нездравословна среда.